Би се представила? Здрасти, аз съм Деница от втори курс БИН. Говорим за каталога NABIS всъщност. Каква е за теб най-голямата полза от сводния каталог NABIS? За мен най-голямата полза, освен че той е бърз и можеш да намериш всичко, което ти трябва. Другото негово предимство е, че показва къде се намира самата книга, която търсиш, и винаги можеш да напишеш, че искаш да се достави в определена библиотека, която е най-близка и най-удобна за теб. Освен това, картата към библиотеките важи за всички библиотеки в мрежата, което също е доста голям плюс и спести време и е удобно. Какви книги най-често търсиш ти през сводния каталог? Какви заглавия? Най-често неща, поне за сега, свързани с заданията от професорите и лекторите, които ми преподават. Все още не ми се е налагало да търся други книги, но най-вероятно в бъдеще ще ми се наложи. С навлизането вече в трети и четвърти курс, самите предмети стават по-обширни и се налага справки и повече материал за правене на курсови работи. Каталогът познат ли сред твоите приятели и студенти? По-голямата част, да, все пак вече сме втори курс и навлизаме все повече в материята, която представлява библиотечно-информационните науки, и ни трябват доста източници на информация, чрез които да свършим дадените ни задания или за неща, които ни интересуват извън тях. Би ли препоръчала на други твои приятели, които не са в тази специалност, да ползват каталога и защо? Бих препоръчала, защото е удобен и бърз. И всеки студент има нужда от голямо количество информация, за да може да свърши работата си по-бързо и качествено. И според мен това е един доста добра алтернатива от това да отидеш в определена библиотека и да почнеш да се ровиш там за дадена информация, без да знаеш дали тя е налична. Спестява време и усилия.